Тук е при мен и Краксила. Много сняг има сървъра на Краксила. Няма да казваш IP-то. А? Няма да казваш IP-то. Добре, хай на IP-то. Вика, аре дай си нопа. После. Първо да направим нещо. О, видичка. Кай са, бе? Забрахме ли? Дали да умре? Наведних се. Дай ми храна по небе. Ти изчакаш. Ти ще лепна, ако Не ми леква и къде направя. хайде всички заедно за море. Грифърът е напълно позелено. Да. Защо? Сега ли го направи? Е, сега. Да. Път бях затворен вътре. Не, когато влезнах тогава. Зангър, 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 вака. Ангър, ангър, ангър. Така. Защото ужасно пееш. Джанам, бейби, джанам. Поне гледай някакъв клип, не ми пей турски. Да се пробим. Нормално. За мен е проблем. Как ще? Да, Айде понеси ми да я опа. после. Добре са, аре казвай. Аре ти до 15 минути. Хей, на бе, първо ще направя едно нещо и после ще ги сложим и ще отидем някъде. Аз ще си схъбя бъде. Какво? Ама джуп. Аре да нема телепорти, да не стои тук. Стоиш. Скъпито на номера на постера. Бангали. Иска само нещо да говоря. Как хайде? Нека ще се добия, бе. Няма да те. Да видим. Всяка така не класична телепорта на тебе. Трябва да ги разбудиш с тези хора. Иволе, ще развали изненадата. Каква ще я да тя? Добре, седи си. А? Дяволите пак ще я нападнат в тази. Къде да заробя? Как си излезна навън? Набих се. А, искам само нещо да ти кажа, извинявай. Вики стига! Нямам сайт, защото съм дал. Айде към бе, губим времето на хората. И почна да кажем по час. Цял вечер нещо, ако не случи за тебе. Айде така ще описи. Ще убиваме нещо. Ще убивам нещо. Да. А, за да се на уня.
Да. Супер. Добре, поне ме остави да се отида в спалня, после има телепорта. Чакай. Който е готово, но телепортни бот е веднага затвори. Хайде, човек. Не, чакай, Ива. Манджук. Ива, дръж. Ти си нещо вънка. Дай ми един стак стъкли. Чакай. Няма ти ще си гейм моде едно. И още за 5 секунди ще дадеш ли меча и лъкът? Защо? Давай да ги енчантна, да си ги купя. Ги. И сега лъкът. Добре, взе. Дай си месец. Ето на. Добре, сега ще ми трябва още нещо. Добре. Дай ми има. След малко. Правиш? Да направя нещо. Дай си по-по. Чакай, бе. Ето ми преси да спам, колко стихне. Звъни се очки за мен. Първо направих това. Там. Ето го продължу. Ето някъде и аз после продължих да го продължа. И така направих с това. Така. Още не влиза там. Не. Чакай. Чао. Хайде. Това е за килане, не. После няма излизане. Има. Когато килниш недера. Дракона. Аре. Така днеска ще киме на дракона. Това да махи нещата, които зареждат Те живота. са ли Вики? Отдавна. Те виждам. Къде си? Вики, трябва да ги чупиме. Да, аз повечето килна. Да, бе, чупи ги чил. Така ги чупи. Го направя. Реши името да се тъпва до теб. Давай да ги чупиме чил. Ето, че ги щупих. Това го чупиш. Ако виждаш дракона, започваш да го целиш. Аре, това си чупи чил. Има ли още? Не. Там има едно. Отивай и укривай. Ние едно много има. Аз ги килнах, бе. Те да не се генеритват. Не, бе, те вече са щупени, бе, го. Виж, че са щупени. Той имаше друго омагачи. Ти, че не си убивал дракона. Те са щупени, бе. Ендермените ги поправят. Не са, бе. С огъня и такова са така, бе, го. Да се означава, че са гръмнати. Омага. Аре, това са няма да се генеритни. Аре, говорим му за доза. Дева, не го цели, бе. Къде изгледаш си? На кой греш? Малси. Идвам с този върху на това, не. Бак, ти трудно. Ес, цели го със стрела. Четвърти път е трети.
Време, когато открием този дракон. Право. Или го втори път. Да. Меч не ми трябваше. Когато дойде по-близо с меча, по-взима повече дамъч. Ма и с лука ли така, като го удриш пак става? Поне да имаме фул браун. Когато килним дракона да изглеждам яките, не. Умри ми. Когато е. Если решил колко ме пръв е. Бързо. Yes! Иво, няма нищо да пипаш. Аз ще го направя яйцето. Аз знам как става. Нищо няма да пипаш. С яйцето няма нищо да пипаш. Слава. Съм ли? Готово. Сега нищо няма да пипаш яйцето. Тук е отиде яйцето. Няма да пипаш нищо. Така. Взимам яйцето. Иво, яйцето. Айде да влизаме. Да влизаме. Оставь. И сега, ето пиши GN. Това е екрана на Minecraft. Чакай, искам да видя какво пише. Как се скипва? Не казвам. Ах, умрях. Докато дойдох по големите букви Minecraft. Докато дойдох. И City Spider. Make. Oh yes. Yes, аз съм луден. Red. Аз съм луден, защо само моите ми пише? Давай. Айде, Истински. Вики, ако разминем сервера Абе, чакай, махни. урода. Стига, Дигикса. не си. Ни N. Какво викаш? N. Е. Escape. Какво викаш? Не те разбрах. Сега, оня ли съм? Не, просто исках да отиваме на дракона. Чакай. Иво, чакай да ходим на градата. Каких ли мира? Има една идея, чакай. Защо само моето име? На тебе твоето име ли ти пише? Горе. Да. Чакай, аз сега гледам. Не, Какво правиш? Почна ли игра? а вече започва. Знаеш ли как се скипва това? Escape. Натискаш. И какво правим с това яйце? Ще го сложим като... Ти. Ела, чуе. Малко да го сложим горе на стол. Се избърша. Всичко съм мазан. Чипс. Спиничка. Та-ля-ля. Ето на красиве спонсор да види. Шури и лайк джунгъч. Ясно, види. Уди хора. Уди хора. Уди хора, уди хора. Аз където ме иди, пред ман диджи и килата на речка се видим отново във втория куплет. Така да се качим към нашия красив спаун. Ето се качим към нашия красив спаун. След ман диджи и килата на речка се видим отново във втория куплет.
От Сега ще правим пътешествие с лодка, само да се лодката. къде на яйцето? Такива телевизори ще се видим отново във втория куплет. Така. Ще хванем нещо си. Това е нещо, което как се върти. Не, нищо не прави. Къш. Така. И сега отиваме направо към спалня. Сега продължаваме да го виждам. Такива. Това е Краксилър, когато прави някакви глупости пак с това яйце. Това е. Ще ви дадем IP в описанието. Няма. Що? Така, този сервер е таен. Вече го казах. F5, така ще се спуснем надолу. Да, спускаме се и дяволите бити, само да логираш. Какво каза? Да, ще логираш. Там някаква. Ларбо. Много по-дълно ще го чупя. Няма да го купиш. Ще направя нов. Ма да не стои тук, така е грозно. Къде ти? Има една разлика. Тук ще трябва да стои по-шо. Дами и господа, така сила веднага ще го мини без чейкване. И не успя. И дами и господа, Я сигурно втора човек случайно особа. омага ти използваш полшинка. С котия. Опа, ларб джампа не казвай. Не. Чак. Добре,
Кажеш, че ако му се пречкаш. Знам. Ладно. Но ще го минам. А. Мога. Чакай да взема мляко от кравата. Аре, как се взимаше мляко от тази крава? Кофът първа и дясно. Как да взема мляко от тази крава? Много знае. Къде е кравата? Ето го е победителят. Да, не си независимо. Да. Ето го победителят на джука на мен. Ето така да правим нещо забавно. Да се позволяме победа. Аре към. Това е XP Potion. Аз не помня. Дай ми XP Potion. Не. Е, чакай. Дадох кравите скорост. Скорост за бяла. Използвайте го. Ползваме се полигамия, както винаги. Най-бързата крава на света. Добре, ще. Краво ли ядеш? Да. Не, прасе ще яс. Аз пък. Грифон. Къде? Но с бабушка някъде. Е, това е яйцето, което много ми харесва. Ще взема да го взема. Ти. Не, как стои. Как се взема яйцето? Ами, джу, ами, ами, ям, добре, нещо забавно. Ти, хайкам да правим нещо забавно. Ще оцели ли? Мощния, ще оцели ли? Че? Ай, правим нещо забавно да гледам. Ай, иди. Не правим нещо забавно. Да измислим прасета. А? Ай, състезание с прасета. Стои на място. С него ще си направя една шумка. Ние, ай, състезание с коне. Не, аз искам прасето и ще е по-смешно. Не, да. Я ми спомни на прасенци. Съм ти суми умря. Защо не те преместили? Иво. Не съм аз, заклям се в майка баща. Нищо не си прави, окей. Ади, да се язим с прасета. Тенен. Иван побежда всички. Не, там. Свинята ни! Чао, Иво. Ана, джук, ана. Ако искаш да се вземи. Тенене. Виж как язде прасе. По-бързо. Не. Чакай, сега ще добера смече. Тенен. Кое са от какви? Фъкам. Не се направям. Не те му се яд. Как да го шибна той прасето на бяга, или е да не го таланца? Леки шибни ми прасето, лекичко обаче с ръка. Дава морков. Чакай, ела тук бе, не бягай, Иване. Ти къде си? Ана, джук, ана. Чакай да взема една въдица с смокър. Виж ме, къде си? Пекам. Какво си направил? Не! Прасе, къде? Там. Ти излезе. Вики, къде си? Тук. Чакай да накарам прасето ти да ма следва. Тази се. Чакай да накарам прасето ти да ма следва. Не знам какво Чисто става. не мой Иван. Аре, Иване. Запълни. Давай. Давай, Матунче. Айде направим едно набягване с коне. Айде, почваме от спална. Ево тук. Тури си тук едно конче. Виж, съм прасето ми. Мен Извинявай. магаре ми са падна ми една. Какво ти се падне първото? Тогава.
Падна, Просто способно да го няма. падна ти се магаре и ще ти е магаре. Ще Ти падна. нещо май джале. И был такъв ще ти е. Така. Но, о, стана много яко. Да, Чакай. Да, бе, това нагара много нахално нещо. Иво, удари моя. Не, Не, да пък му удари коне. спокойно ще изгоря пожара. Чакай, почни какво да здрав. Аре, ето няма се влюби в мене, да го няма това нещо. Ама се влюби. Така. Да, бе, Накрая. но още не се залюбил, чело, не. О, и то бърз. Чик. Така, стой тука. Нагърник, сука, тайната на е така. Моя сериозно моя дъма като мен. Така. Чакай да сложи ясно на дъм. Чакай да взема едно бръще. Бързо да взема. Това бързо. Значи нещо ще търся. Това си една бързо да взема. Сега да с това бърното конче значи. Снима. Аре, вика, започвам да се създани. Аз се спускам по водата с Ивайло. Аре, Иванчо! Ти си му звучи. Вики, ладиш? Иване! Той ми господа първи място. Аха. Чакай да изродим някъде место да цъкаме. Чек, Аре, можеш ли Иване, да... давай. Не, Давай, давай, ти си мъж. Давай. Давай, направо тук. Слизай. Иво. Го направи. Не. Чак бил земе. Ти ли бъде? Хайде, Ануджо. Хайде, душа. Хайде. Внимай да не си го кивниш. Мой жив и здрав. Много си проче. Кивни си го. Време за стълбите. Давай. О, не. Замислиме. Давай. Чик. Браво. Ануджук. Аре, душа, давай. Направили мода с коне, нали? Хайде, душа. Този коне е бърз, но не може... Бърз той е бил. Бърз, не може да се качва. Нагоре. Ами къде ми избяга коня, бе? Сега ни латка. Не да се качвам по сърте. О, ще е пълнах с моя кон да минем Ларов Джамп. Айде. Не! Умряхте ли? За малко. Хайде. Душко, спускай се. Виж с моя кон какво правим отгоре. Чакай. Виж нагоре. Летиме с моето Иван. Душка, много тръгна назад. Виждаш ли, Вики? Не може да чистосваш кон. Тук ли? Да ти покажа ли? Но не искам с моя. Вики, виж. Пробвай. Вики, виж. Ела да ти покажа. Виж отгоре. Гледи нагоре, Вики. Къде? Нагоре. Сложи твоя кон долу. И аз снимай клип да видим как стане. Направи го и ти така горе да видим. Не, после сложи го долу. Ама леко момчето ще умре. Бог да го прости. Сега си сложи друг кон. Изпълни едно конче. Изпълни, аз нямам яйца. Кото е, бе? Кото е? Що този гейски кон, бе? Са тези магарата, да им са падат да има неговата маница. Привет. Той готин кон, бе. Как? Това е мой. Що го биш, бе? Това няма да е, този е такъв моя. Ще си избереш от тези другия вид. Не ми да коза, ой.
Не видя какво sve умолявам те, падам ти на колене. Него. Ива, ако не го кинеш, бан. Само ще го ударя един път. Бан. Веднага бан. И то строго бан. Те ме оцелиха на Да. Абе, да, ето по ние. Значи този. Другите кило. Това вече не е като е. Аз съм киловач на коне. Нека ще удариш мене. Насипи. Ама джук. Ама джук обърка в конете. Кой има те? Умри. Добре. Остана още един. Иво, елан с твой кон. Слизни от коня. Иво. Иво, Защо да си го ставил? коня, плиз. Искаш да ги чистосваме? Хайде, отиваме горе в небесата. Вики, виж са люка за коне. Ела, тук ще ги чистосваме. Къде бе? Иво, ела. Къде сте бе? Ама. Видях. Горе на спана ли? Да, но ги преземи с водата, защото така ще умрат, ако ги преземиш някак. Аз не искам да умирам от. Еха, тя път сега нина. Това ще вземе добре, бе. Като гледам как се лишка горе, ще ми стане лошо. Аре, прави. И ти се отдай, май, бе. Ти го Чакай се го. отдай. Хайде да правим секс. Ива, Да бе, не държа тук за едно още. За лишния 100 долара вържа. и имаме кончи. Чакай, с Как се година. настои, бе? Как се настои? Ето, чакай, Ива, спри да го нахраня. Джука на нам. Хранене. Не, Ива, може ни. Това е като не е кон, няма. Добре, после ще спачка. Дай рави да се читосват. Гледаме секс на живо. Това е моя кон. Добре. Гледаме секс на живо. Не мога бе, Иво. Вики, люшкай си ти това кон така, както аз си го люшках. Ето така, значи. Става да не малко. Я мисли си от коня, бе! Отвори. Ей, фана. Искам. Аре, Вики. Аре, чучо! Опа, да изискам. Айде, чао. Да отиш. Да отиш. Уф, това беше от мен, не става, май.